Ioane, de ce n-am eram migrată, Ioane? Asemenea, prea goșă. Eu n-am eram, Ioane! Dobre. Toți ca... Ioane, nu mod, ce te-ai grată cu șprente? Na praia chiar, ai nu-l zici. Fac ni mod FD. Aile. Ioane, mod, ce vedeai grată? Ha, da, dobre. Da, mă, pizza. Ți-o da, în siguranță. Не, аз съм пиша, дама пица. Баса, курти се пиша! Ти не е вярно, ти за вас. Да, разбрах. Гошо, айде фляво, гошо, фляво, гошо, фляво, гошо, фляво. Баса, курти, аз баса, курти казах. Нидерланд. Да. 9, 8, 7, аре, Иване! 6, няма ги! 5, а, Нидерланд, се! 3, 2, 1... България. Та, паникьосах се! Няма, човек. Паникьосах се! Не, Гоша, Гоша, спокойно. Ще поне ще загубим с малко. Нали? Е, България са добре, сега ще ги видиш какво правят. То даже виж какво пише. Футболен съюз български. Български футболен съюз. Да, разбрах, ма има е звездичка. Гошо, Гошо, Гошо! Знаеш какво? Дами и господа, днес ще игра на фъд, малко вали дъжд в България, но няма значение. Стадион Васил Левски, национален. Танев си жълтичкото, браво бе, добре пас. Стадион Васил Левски. Аз ти казах, Танев е добър. Георги Аспарухов ли кой ще е, не знам, но... Това е Шаби Алонсо, кой е центра. Той е от водата, технически нивото на водата се увеличава с 0,3 см всяка година. Милиметра е толкова, кое сантиметра, нещо сме избрали се. И ние е стар! Свети го трябваше, брат. Няе. Тос кой е? Какъв е Тос? Ники Михайлов? Тос не мина целият отбор, човек. Наши са много жалки. Бой за България, малка България, майка. Той зато и Русев отиди в Русия. Пиване. Пиване са най-антибългаристанишния... А виж ги са жалки нашите, без да се обиждат, ама... Те нямат и половин звезда. Те са им сложили звезда, защото за да мога играят. Ай, види ма, ей! Не бе, не бе, не бе! Ти червен картон, аз... Сначало от червен картон, ей! О, на пикен, Шакира много ще са би после. Няма, спрен на атака, че. Дай, Горкич, пре, което искаш, ей мино. Семи едно. Къде ще я дам, ме? Колко семи искаш, ми едно? Сподаваш само, ме? Их, браво, ме. Подаваш сам, ви кажа. Зато искам да съм CM на турнира. Защото подаваш сам? О, Гошо, ти беше добро. Наши бягат като детето на Китодар. С 10 км в час. Ай, Йоне, пусни! Той ма е сводка. Ай, тръгни, Йоне. Тръгвай, тръгвай, газ, газ. Тръги, тръги. Чуси, чуси. Браво. Горе. Ой, Иване, как ми се играча. Ей, пак ми се играча. Стига, бе. Аз не изпреварвам, бе. Ой, Иване. А ти са българе. Ари, бе! Какво става тука? Аре, 23. Сам. Ес, червен. Стига, бе! Вей, жълт. Не, червен. Жълт е. Що ще се? Аз знах какво казва жълти. Ей, моля да се не дейте да бите още. Какво? А, два жълти! Чакай, Давид хижа ли е? Дейте да... Добре, Гошо би, Ми топ два жълти... Подобно. Брате, ти толкова си леко гънат. А ти е българин, кой искаш? Бах ти националиста. Тянето сгоря, така бе, жин. Видяхта? Оооо! Ей, дядо, да чакай! Топката. Тя падна на ръбчи за ти. Полез картоф е. Засада? Ето се засада са там. Еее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 еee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 e
някой от вас подаде. Сам! Серго Рамос, би! Сега с вратаря! Ооо! Какво? Късмет! Защо те се получи? Междум другото! Междум! О, ти сега ще не изкартат, брат. Ти чукай само. И как ми се играч? О, добре. Изварди. Ще откъртам, да я ужас. Остана!
Господ, извади жълтия картон. Михаил Петров! Мишо от нашия клас. О, ти ми хареса! Така, не дисни пи. Жгу. Не ми подай. Йес! Йес, българ! Българи, нато ли сега ще паднат с десна една? Ти трябва да имаме такосо, е. Ние, да, ние имаме един червен картон, то бах ти тъп. Мог да я взема до вас да вкарам, е. Е, после искам реванш. А ти е България. То но и горе можеш пак да е гол, дед не спряхте атаката, то беше сам срещу вратаря. Е, много лагна е. И как я взете и зад мене. Оооо, браво е Танев! Пуста! Какво? А, прави се. Е, много лаго е. Михаил Петров. Да, Миш от нашия клас. Е, Мартин Петров. Браво. А какъв Петров, какъв Мартин Петров, аз такъв не пи. Где сме вратаря? Джа, след това лагва, бе! Аз знам, кам да пи, за сада. Какво? А, не. Браво. Трябваше да... само да продължавам напред. Браво. О! Бъй, нямаме защита. Бягай, Иване, дърпай играчите нагоре. О, ес. Танев, би! Гол! Бъй, много е Танев! Стига, бе, чуя! Аз се сторя с кара, ей! Виж какъв... Нормална мърта... И, виж, навънка свето, пък... Няма почти облъц, пък вали дъжли... Бам! Дзан! Буки-буки, бам! Буки! Ай, този вратар, бах ти бакука. Не, на това. Какво правя? Вей! Никога не я подай назад, ма никога! Чакай, Иване. А. Тия да, чакай. Браво. Ай, виж го този колко много се пусна. Е, не. Ай, фани го, фани го, тръгни нагоре. Ето е, Вилен Попов. Фани го, не го спърсвам. И! О! Вей! Вей, как ни влезе? О, ес, бро. Ай, сега ще караме Шавит, вместо Иниеста. Останай! Останай, та... Нямаш ли засада? Имаш ли? Ауа! Боже, що се смея? Какво правиш? Защо просто ни гледаш? Танев, аре бе! Аре, вече можеш да ми я подадеш. Браво! Е, ни бе, Танев, тука трябваш да я изчислиш, бе! Стига си я бавил за защитници си. Тяно, защо не е атлетико, бе? Мислех да бия, ма нямаш да вкараме. Надявах се да се сетиш да би. Аз исках да му спъна играча, пак да измислям. То добре, че става. Ти видя ли само как я би с... О, ето го нашия. Ооо, ти биш получил перфектно, брате. Сега, Иване. О! Не, бе. Е! Не! Гоша, проваляме се. Не знаех на къде да мина. Да, бе, да. И двамата си... доста... Не, подай ми на този горе, бе. Дай пак. Кой сте ли го, Рамос? Вратаре, ето го лудия, вратар. О, ес! Ес, Варди! Излезе с вратаре, Иване. А? Излезе с вратаре. Задържаш, да, бе. Кога тая бе гейте на свет се подава голям цигани. Ай, бягай бе, тичкай. Е, виж, взима. Не, бе, не държа вече. Бре, так му натисна не дава и ти тогава го кава. Спани гола. Не бе, къде там са бе? Не, що са спра... Не бе, защо е? Извеждаш ли ти пусна бе? Да. Ай, не дей пуска толкова често извеждаш ти бе. Ей сега, да. Е, бжува, просто да е сам, хамали са, айда. Ой, стига, човек! Не, той е Звардия. Не, той е Грида, виж се. Не, Звардия, той е Грида. Не, моля се. Ей! Българен! Българен. Доволен съм, чест българен. Чек, трябва ти смени. Браво! Защо не трябва да смени, защо? Двамата бяга ми след него гол. Да. Свети гол, свети потен гол, потен бия.
А защо обична в него гълъ? Ти... Как очакваш да я вкараш? Бай! Не! Не! Бай, сърдето! Ти Кироле, Янко. Не, ти рекох, че ще влезе. Ти Кироле. Киро Янко, брат. Киро, много скрив човек. Гоша, с тебе какви звежда ще правим, бе? Защото ти не беше звежда. А, какво направиш? Моя спря, не съм го спирал, моя спря. Айде, Торес! Вратарио! Вратарио! Ооо! Как ще вкара така Хитрик на Торес! Вратара ме изведи, браво бе! Торес! Свиня мръсна. Ай ти бе, трябваш да излезеш с вратаря. Аз не можах. Ти сме България бе, че. Той защо? Заби, много гадно. Ей, гледай в каква ситуация забива бе, човек. Гледай, като ме пред вратаря бе. Виж го е, как ще лагва толкова много бе. Да. Добре! Не си ти на едно, но просто аз нямам с кой да играя, моя не мога по един никой ти засада. Давай Гош, сам си. Не е засада, сериозно. Браво! Сериозно! Не е засада! Какво? Браво, Гошо! Ти е най-тъпата засада на света. Ти е шипа на засада. Имаш 4 играчи и 4-мата бяха в засада. Браво, Гошо. Не, ти е бахти смотната игра, аз повече не играта си игра. Свети ми играча. Виж, взех. Той има спана. Взех топката, ще ги чипаната топка. Касиас, какво правиш ти на топка? Дай ме най-то сме. Пусни ме! Браво, Гоша! Браво! Казах да се направи фейк, защото е! Какво стана, бе? Заби! Стига с то слако, бе! Бай, последна минута ъгов имаме. Тара, бе, последна минута ъгов. Това така лагаш, толкова слаба, бе. Ей, ако не изравните, братле, се стъпя лак на изравнище. Виж го пак, бе! Не, моята пак, какво прави? О, то слак ма побърква. Айде, yes. Бе! Той моя смоталя, какво прави, за кого моя спря топката, бе? Гоша, центирай вътре. Просто би.